Дай ми я, дай ми я. Ти се качиш, Мечо, ама от другата страна. От другата какво да... Добре, дай от тук, айде. Там мина през камъка, бе. Дай ми я, бе. Дай ми я, бе. И Теодор. Човек няма никакъв проблем, ще го мина. А? Дай ми я оттатък, дай ми я. Дай ми я оттатък. Не може да се изкачи калуянето й. Човек, от място чакай. Не може. Няма ли камъни, бе? Не. Не, няма камъни, ама... Само отзад напред. Оттам, дето и Мечо може. Ела, вземай. Назад към мен. Ма тото и нищо не е, бе, човек. Дали има камъни, бе? Няма. Мечо! Е там... Към средата там има гума. Не! Насам, дай на другата страна. Ай, дай газ! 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 Ха-ха-ха-ха!